И здравейте хора, добре дошли в канала на DJ Гошето 04. Опа. Днеска съм си решил да си направя шоколадови палачинки. Да, то вече е 12, така да кажа. Колко е? Да, 12 и половина. И аз реших да си направя шоколадови палачинки. Как шоколадови? Ами, сложих просто какао вътре. Ето. И рецептата е мега лесната. С смисъл, трябва ви само едно яйце, малко олио, брашно, захар на око, една лъжица чайна тако с какао. Бъркате. Ако усетите, че водата е много малко, трябва да сложите още малко и воля. Стой си, че тук трябва и олио да сложа. Ползвам тефлонов тиган. Що пък не? Къде си паркирам телефона сега? Стоя тук на каната, ама... Както и да е. Видеото може да го намерите в YouTube канала ми. Новия, най-новия влог и микс мюзик. Нали? Там също и миксуете му си качвам. В смисъл, защото този канал нещо напоследък не ми хареса как върви. Извинявайте. Айде, стой де. Добре, и буркана брашно. Добре, не знам колко се виждал, ама окей. Ето го тиганчето, предварително с олиоци. Хоп. Още малко трябва да загрее. И така да го питам аз. Как сте? Как сте днеска? След като свърша тука, ще изчакам нашите да се върнат. Нали, да се върнат, защото имат малко работа. После излизам, отивам при моите приятели Берен и Берин. Ей, момчета, ако го гледате, да го харесате. Както и да е, оставяйте лайк, абонирайте се за канала и продължавайте напред с видеото. Така, още да бъркам. Ей! Фък! Окей, олиото загря. И е сега време. Време е да реша дали да ги правя малки буктикчи или цели палачинки. Бай, палачинки ще си правя. Добре, разнасям. Как капи. Добре, и сега чакам. Чакам да ми стане палачинката, пък после ще си правя и буктички. Нали, само една палачинка реших да си правя и останалото мисля да бъде малки буктички. Обаче забравих как се правят. Колко разток трябва да слагам. И в тази чиника. Да мия тука. Тая рецепта никой не ми е казал за шоколадовите палачинки. Просто една сутрин става, малко дояваха ни са палачинки, обаче нашите не бяха пак вкъщи. И реших малко така да поекспериментирам. И си направих егати палачинките с мармалад. Обаче ябълков мармалад мисля, че беше. Не се сещам. Тая лъжица пак ще ползвам. Така да не загори. И ето. Палачинката тръгна. Това се казва то. Хубаво палачинки са.
Пък, бе, тя почна много бързо да се пече. А не, още сурова. Пък, скоро време очаквайте стои лято да гръмни канала ни. Така че, абонирайте се за канала с всичките модификации, за да имате известия смисъл да не изпускате яките видеа. Имаме едно видео от такос. Тук наблизо ходихме да видим една рекичка дали още има вода вътре, а то не е вода, не е нищо, така че бъй, че съм бос, както иде. Сега нека видим. Още малко. После. Палачинките са много хубави. Вкусни са. Да, не са здравословни, защото вътре има какао, захар и брашното, защото и брашното то също така да напълняваш. Аз в принцип обичам да си огаждам, но със сладкото съм малко по-разделен, така да кажа. Окей, след малко палачинката е готова. Ох, боже мой. Откъде ми хрумват тези работи сега? В 12:30 човек, кой нормален човек ще си прави палачинки? Очи се изгоряха на олиото. Добре. Гледам с палачинката. Тя стана малко като бухтички, ама нищо. Той вече за пералнята. И ги чакай малко. Ей се едно. Бе, каква та размазаната палачинка, рато? Стига. Оф. Добре, поне готово за ядене. Поне той да се благодаря. Че не съм я изгорял. Че първият ми опит за такива палачинки я изгорях. Първата ми. Най-първата, нали? Та ще бъде по-туста. Добре. Чай, че ще не изям тестото. Сега мин. Не се виждам в кадър, извинявайте. Просто мия в момента. И хора, ако съм ви липсал с тия влогове, пишете долу в коментарите, защото напоследък доста съм отпуснат. Изобщо не снимам, изобщо не правя контент за канала ми. В смисъл, да, тия DJ песните, да, вървят. Ама... Мръстя топ. Супер! Супер!
То добре? Аха. После той. Бърсваме го хубаво. Вей, хора! Хора! Тази палачинка е супер! Обърнах е току-що. Тук що я обърнах. Да, ти вече не се забил. Мръсния топ. Очи се изгорях. Трябва да се изгарям. Ех, че не мога да... Ей, си едно хора. Окей, хора. Палачинката ми вече е готова. Най-накрая! Печката да изключва. Така да измия тиганя. И да започвам да ям. Тия палачинки са добре за закуска. Аз си ги правя за обяд. Да. Най-големият фен на палачинки.